Сега ще направим един доста сериозен тест за качеството на гумите Fulda Frigo 2 Winter, как се държат на сняг и лед. Гумите са нови, 2021 DOT. Сложи ги преди около 2 месеца. Сега ще видите за какви условия става дума в Симеоново, една от малките улички. Има авария на улицата, протече вода, 2 дена тече. Ето какво е положението. Яко лед. Наклона е около 20 градуса, 30 може би на улицата. Цялата е абсолютно заледена. И сега ще се опитам с колата да излеза от подземният гараж и да отида на работа. От тук излизането няма проблем, тук сме почистили. Проблема е завоя тук и нагоре в леда. Горе-долу до колите, където виждате, всичко е заледено. Там е и проблема с счупената тръба. Нека шоуто да започне. Колата е Citroen C3 2004 година, предно предаване. Затваряме портата на гаража. Супер! Няма какво да кажа, направо си джип. Ето тук е ремонта, виждате какво става. Копаха, не намериха проблема, пак ще копаят. Айде тук ще завием. Тук е лек наклон надолу, няма проблем. На първа изкачих байра. Даже ще направя още един опит. Ще започна направо от долния край на нашата улица, където е най-заледена. Това ще бъде вече максималният тест. Добре, няма коли. Улицата е в добро състояние. За сега колко пъти се е налагало гумите да работят при по-екстремни ситуации, винаги се представят добре. И от тук започва вече отново проблема. Гледайте за какво става дума. Колата на комшията. Да. И от тук кефа. Добре. Борбата е безмилостно жестока. Браво. Нямам думи. Гумите са уникални, особено като имате предвид, че цената
за гуми 16 сола 185 на 65 е около 85-90 лева. Минаваме отново през място на ремонта и вече отиваме на работа спокойно. Еми това е. Надявам се да съм ви помогнал. Гумите са страхотни. Така че надявам се да съм ви помогнал за избора на зимни гуми, който все още не го е направил. Уникални съм, много съм доволен. Всичко добро! И вече стигнах на работа. Всичко е точно. Още веднъж много съм доволен от гумите. Държат се перфектно. За цената си смятам, че са номер едно. А малкият френски боец няма равен. Живи и здрави! Надявам се да съм ви помогнал.